Продължаваме там. Видим на Диневи яхтеното пристанище. Тук една година се возехме с файтон. Аз не си спомням да съм се качвал в файтона, обаче вие поне съм ви снимал в файтона. Не си спомням аз. Май само женската част. Тогава мисля, че и Михайла беше. Това малко на Канада ми прозвуча. А то е Генада. Това малко като от Дивия Запад. Банка. А? Да. Да. Ние все едно сме в Америка, Дивия Запад. И тук таме се появи някой тенис корт. Я да видим тук тенис корта. Имам усещане, че има тенис корт тук. Дали е така, сега ще видим. Само мрежата липсва. Да. Усещам ги аз тенис кортовете. Отдалече ги усещам аз. Усещам ги отдалече тенис кортовете. Аз съм като едно куче, което надушва. Тук. Красива цветна градина. Лавандулът. Ние днеска доста лавандула видяхме. Само лайка не виждам. А, има и наргилет. Еги толкова. Всъщност и се пада постоянно от дясно. Като се прибираме, ще ни бъде от ляво. Това е много важно, защото можем да се изгубим в този голям. Да. Ето и палмите горе на хотела. Въобще растат навсякъде тук. То се промени климата тук в нашата държава. Само палми. Те в Дубай сигурно няма толкова палми, колкото тук. Иначе е направено, де. Хубави тротуарчета. Браво. Това там какво е? Хортензия, ма виж какъв цвят е интересен. Какъв интересен цвят е тази хортензия, най-различни цветове.
Леле. Те казват, че зависимост от почвата става и отцветяването. От състава на почвата. Тук трябва да има най-различни. Ето, тук пък коренно различен цвят. Красоти. Палми, палми, палми. Няма една липа. Доста са пораснали, ето. Тук също има някакво ходене надолу. Искате ли да идем додолу, да видим докъде ще стигнем? Добре. Или? Добре. Искаме какво става. Ай, така просто да погледнем. Кога ще слезем друг път тук? Замъци, замъци. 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 Това имах чувство, че има човек тук, но то няма човек. Това сигурно е тук някакво заведение, а? Еми ние ще се връщаме. Да. Почва да се стъмва. Колко е часа, не знам. 9:15. Кога е най-дълга ден, не знам, но може би са 2-3 дена. Да, така че... Вега Вилич. Мега Вилич. Още. Големи. И отиваме към Марина Диневи. Украински автомобил. Шеф Манчев. И вече сме към яхтеното пристанище. Да видим какви яхти има. Не мога
може, не може само да се яде. Трябва и да се горят калории. Няма как. Иначе може да загине човек. Светлините на Несебър се виждат. Ето ги, среща. Хода на Марина Диневи и естествено Палми. Ние се намираме в Обединените арабски емирства. Грешка, не се намираме там. Ето. Ще направя аз. Ще погледна морето от тази страна. Ето. Ето една котва. Морска котва. Ето го и плажа. Ето го и плажа. Ето го и морето. Днес първи ден. Показваме и морето. Това тук е Свети Влас. Там е Слънчев бряг. Там е Несебър. В пристанището. Ето ги вече лодките. И насякъде палми, палми, палми. Това може се обърка човек дали е България. Задълго е объркването, като се позагледа малко и разбира къде се намира. Впечатляващи коли, може би. Ето. Тук няма случайни хора. Палми, палми, палми. Некой да не се обърка, в България сме. Тази лодка е без капитан. Може да се качим и да отплаваме за някъде. Колко показва 10 тук? 14 и колко? 23. Значи още 20 секунди и включвам следващия. Така, е тук ще се спра да направя малко. Звуци се чуват тук, звуци от дълбините на морето.